Așa го изчисти? Сега има гвозди и много яко зарче и ни пада там. Тър водичка се отдели. У нас горе. Абе, направо сама е. Си го кача, бе. И колата има. Това се запали. Да, чичо. Да, има къде какво става, тук играе. Там леко внимай. Там ще падне, точно отгоре циглите и ще чупи всичко. Там не мога чупи. Чичо леко! Винето. Винете? А що така? О, мале, хубаво, че се фана горе и че още да фръкнеш долу. Къде сега да си чичо? Долу! Ко стана сега? Сега стана вече операция. Покрив каде маса? Покрив лордова. Покрива си там. Баска ще ерде. Ама той ще вари сега. Чакай сега, чакай. Чичо, там не дойде, че той отпред ще вари. Чакай, чакай, там правим. Оба, снима го като падна. Снимай, хубаво, снимай. Роза, дей, какво стана, кунти прави. Роза, прави кунти. Майко, как ти пошилката, че? Ще да изчезна, човек. Виж, ако не беше сафарал горе на пол, ще западне долу. Бах му, майката. Що, направи си се? О, чичо, ще ти пога после. Ама не мога фана като фана горе. Ти ще кажеш? Видеокамера. Ама камера му ли я? Аха? Аз се викам, да твори така. Аз се знах, че там, ако падне тест, викам пада и то скокра. Ти хубаво, че се фана горе. Да. Много хубаво стана. Сега се нама. Стана обама и той трябва да се бъде. Няма да го съберем. Аз няма. Ама чичо, то пада. Не пада. Ама ти го прикъл. Отиде. Сега тях дишли, Сайман дишли. Няма да дишли. Айде. Дур, ще мисля, чакай сега да долу да скушам сега. Отдъхни си. Катерача, вижте, катерача. Гризата е държи на срещата. Дурба, сам бишет от мерила. Бишет от мерила. Ах, чичо. А още е да направиш делата? Ти хубаво че са фана. Тук на гвозди ли да стъпеш? Не. Гвоздия. Чакай да го. Ах, не, бой живота му. Ах, то живот е. Съпях да. Аз не хитър лафи.